всички са настроени все едно за война. Добре, обявяваме война. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново с мен, OutcastBG. Днес продължаваме да нищим всичко, което се случи в Ергена. Тези епизоди тази седмица бяха най-интересните, просто защото имаше толкова много драма, толкова много дискусионни моменти, каквито всъщност не сме виждали в сезона до тук. Ще се опитаме да разнищим какво се случи, кой е крив, кой е прав, кой е най-унеправдан в тази своеобразна война, която избухна между дамите вътре, която все повече и повече започва да придобива гротескни форми и дори ескалира до физическа саморазправа, нещо, което за мен е абсолютно недопустимо в реалити предаване, в което са влезнали млади и възпитани дами. И ще ви кажа защо според мен Ергенът България в този си вид е изчерпан и според мен е обречен да залезе, освен ако не претърпят големи метаморфози и промени. Все още отстъпката от 20% за авторските игри на настола с промокод OutcastBG е валидна и налична само единствено за вас. А днес ще открехна вратата и ще ви запозная с четвъртата им игра, която предстои много скоро да излезе на пазара и аз лично нямам търпение да я пробвам. Тя се казва Дупе и гащи и е ситуационна парти игра с карти. Очевидно, както виждате от моите видеа, много обичам интернет хумора, много обичам меметата и точно за това смятам, че тази игра ще бъде много добра и подходяща за мен и ще стане хит. Тя е с класическите правила за парти игрите с карти, но с много познати за нас ситуации и български образи. Все пак къде другаде ще видите Джорджано, Пийняците, Динко, Бойко Борисов и много други в бордова игра и то с уникално чувство за хумор. Следете Facebook страницата и сайта им за повече информация, кога ще излезе играта и как може да си я поръчате. А през това време вие може да разгледате другите им авторски игри отдолу в линка в описанието на това видео и да си ги поръчате с отстъпка или пък ако харесвате повече класическите бордови игри, да разгледате сайта на StoaBG, където те имат огромен каталог от всичко. Беше повярвала на Барбара, че всъщност и е приятелка и няма да я прецака. Тук няма истински приятелства. А започваме с една малко изтъркана тема, която чуваме доста често. Има ли приятелства в реалити форматите? Аз съм изключително скептичен. За мен приятелството в реалити форматите е мираж. И това е поради простата причина, че тези хора са влезнали там да се състезават един с друг, да печелят в случая сърцето на Алек. И в този път много често те се настървяват една срещу друга, избухват конфликти. Разбира се, те са и затворени в една къща, което ги кара да са много наострени, да са като кошер, да са готови да се разкъсат една друга. Отделно продукцията се опитва да ги издразни, опитва се да ги провокира една към друга. Така че когато се говори за приятелство, аз съм винаги скептичен, винаги имам едно на ум. Аз вярвам доброто в хората и винаги давам шанс. Да, добре е да вярваш в доброто на хората, но все пак това е реалити телевизия. Всички са фалшиви, всички са жестоки понякога, всеки гледа да те прецака и смятам, че е много наивно да си влезнал вътре и да разчиташ, че ти ще срещнеш разбиране, приятелство и доброта. А мъката и разочарованието в тази въздишка говорят повече от всички думи, всъщност колко приятна ще бъде срещата между двамата. Те просто не искат да са там, те просто не искат да са заедно. Алек крещи от вътрешната болка и агония, която тази неудобна среща му носи. Някой път наистина се усеща, кога между двама човека нещата не се получават, те не си пасват, не се харесват, нямат дори никаква тема да си говорят. Ето това са взаимоотношенията между Алек и Барбара. Аз съм много щастлив, че съм тук с теб в момента. Благодаря. Да, мой човек, личи ти колко си щастлив. Да, абсолютно ни убеди. И понякога усещам, че само неприятности, нищо хубаво и добро не ме чака, нито мен, нито другите момичета. А знам на кого ще забия пая. А този път сценаристите са решили да дадат още по-провокативна и скандална игра, така че другите да могат да се избият. Не знам, не мога да разбера каква е тази идея да забиваш паяове в лицето на останалите.
да бяха направили по-скоро забиване на ножове в гърба една на друга. Така щеше да се приключи много по-бързо и безболезнено всичко между тях. За мен тук се минава една граница и сценаристите показват, че са станали много брутални с тези момичета. Изключително много ги провокират и ги карат да са наострени една с друга. Тотално унижение за тези млади жени. Все пак те са влезнали по своя собствена воля и желание. С пълното съзнание, че те ще бъдат провокирани. Не! Сори, бейга, ама че трябва и без грим за да те видим. Не, вази. Съжалявам наистина. Спокойно, бе, гру, хапнах доста вече. Но вижте тук много интересно как Надя попадна под обстрела, под прицела на всички други млади, заради това, че малко по-рано се отцепиха от тях нейната групичка и това може би беше начин да ѝ покажат, че тя не е желана, да ѝ го върнат, но все пак ми хареса как тя стоически прие всичко, дори с усмивка, а и видяхме как по един уникален начин ти можеш да обърнеш лошото към добро. Тя направи изключително креативно продуктово позициониране, като рекламира торта. Ето така се прави. Това е начинът ти да се надсмееш над своите критици и над тези, които се опитват да те провокират. Просто като се смееш с тях и като показваш, че ти си над нещата. Браво, Надя, точно така се прави. Искам аз лично да си взема бележка от нея в бъдеще време. Но все пак ще повдигна въпроса. Говори се от много момичета го казват, така че няма как да го подминем. Според вас, злобна ли е Надя? Защото наистина аз виждам, че тя и нейната група постоянно обсъждат другите, шушукат си, удумват ги, което няма как да не ги провокира. Дори бих казал, че на моменти Надя се държи малко надменно, така има едно много остро чувство за хумор, с което леко тя захапва другите и съвсем е резонно другите да се опитат по някакъв начин да я отвърнат. Според мен тя не е злобна, да, има тънкото чувство за хумор, да, определено си е пердене и пука от останалите, но не бих отишъл чак толкова далече. Това дали са лайна или торта същата работа? Честно. Беше и на толкова да се изпусне. Явно тя торта не яде. Или поне така се надявам след тези нейни умозаключения. Не знам защо тези фекални истории толкова много я привличат, че постоянно говори за това. Притеснен съм искрено за Памела. Ама не ми удриш с такава злоба, защото ще удара казнатен период, но ясна ли съм? Ясна ли съм? Това беше тази злоба, бе? Абсолютно брутален и скандален момент видяхме между двете, Йоана и Габи, и тази агресия, която се случи между двете. Но аз задам въпроса към вас. Защо се случи това нещо? Коя е виновна? Кой е крив и кой е прав в тази ситуация? Йоана ли твърде агресивно подходи, като изъби този пай в лицето, блъсна я назад и я провокира? Или всъщност Габи не може да задържи агресията, която е в нея, която агресия, между другото, виждаме от доста време. Наистина тя е твърде груба към някои от участничките и тук нещата ескалираха до краен предел. Тя я блъсна, бутна и ръката. За мен и двете със силност имат вина, но повече бих казал, че Габи ескалира нещата. Тя трябваше да запази добрия тон. Да, беше провокирана със сигурност. Йоана също загуби хладнокръвие, защото малко по-рано тя също получи пайлове, но не трябваше чак до там да се стига. За мен е грозно тези дами, или поне са влезнали с тази визитка, парадирайки, че те са много класни, да се държат по такъв груб селски начин. Недопустимо е. Но тук пак казвам, по-скоро виня Габи. Не знам защото аз съм предубеден ли, аз ли не я харесвам, но със сигурност тя тук прекали и мина добрия тон. Ако мен някой така ме нападне след това, ако някой така ме удари, аз ще бъда бесен, защото това е реалити предаване, реалити телевизия и тук не трябва да се навлиза в личното пространство и не трябва да има такава агресия между жените. Абсолютно недопустимо е, не мога да го приема и тук и двете трябва да си вземат бележка. Но следващата игра аз очаквам да им раздадат боксови ръкавици, да ги пуснат на ринга и да ги накарат да се бият до смърт. Като че ли това ще е най-логичният завършек на всичко? Мисля, че си човек, който търси само внимание и нищо друго. Ти си умна, но си изключително гаден и злобен човек вътрешно. Грешна информация. Такива хора, които съм работил, ти няма да можеш да ги погледнеш дори в този живот. Но тук обаче Йоана брутално я удари
според мен по слабото й място. Смятам, че тя е много права. Даже видяхме как Габи стана дефанзивна, започна да сама да се хвали, сама да се убеждава колко е широко скроена и велика, което говори, че всъщност тя е в слабата позиция и че тя в случая е загубила поне вербалната битка. А ти какво правиш в Ергена? Ми е много интересно. Тя постоянно мрънка, че иска да си ходи и че няма интерес към Алек. А това, което най-много ме очуди е, че двете се обвиниха една друга, че всъщност нито една от тях не е дошла в Ергена за Алек, което е най-скандалното нещо, което чухме. Ще продължим да говорим за това нещо в епизода, в следващите реакции, които ще правя по Ергена, но за мен това в момента, което се случи, изключително много сваля от реномето на Ергена, от тази романтична представа, от приказката, че всъщност всички са вътре за Ергена, защото той е мъжа слънце, всички гледат към него и никой няма право да е там за нещо друго. Поне това се опитваха да ни убедят от продукцията до сега в Ергена предните сезони. Да, аз много често съм говорил, че със сигурност голяма част от тях влизат за известността, за да станат инфлуенсърки, за някакви други цели да бъдат забелязани, но тук виждаме, че самата продукция валидира това нещо. Самата продукция показва, че това съществува и че това е проблем. И това е лошото. Всъщност трябва да започнат да кастват хора, които наистина искат да са вътре. И то искат да са вътре, за да намерят любовта. Но явно няма 24 такива жени в България. Моля ви да прекратим. Просто продължим в къщата. Предлагам. Да, благодаря ви много. Атея иска да си гледа този спор на спокойствие, седейки на дивана и хапвайки си пуканки. Кой може да я вини? Аз за тебе искам да си го помниш този момент. Ще ми били двамата тук с небе заедно. Но такова магаренце, супер сладичко. Браво, мой човек, този път мина тънко. За разлика от срещата с Тея, която искаше някакви колиета, диаманти, тук се размина с 15 евро за чантичка с магаренце. Но да, не се става бизнесмен с пилене на пари по случайни жени. Виждам, че тя няма сърце и според мен не трябва човек да получава само хейт, ами трябва да получава и любов. Просто ти пожелавам да се чувстваш добре. Благодаря ти. Сърце от Силви. Единственото, което ми беше подарено. Но тук виждаме резултата от нещо, което аз казах по-рано. Виждате, че когато си добър с някой, когато направиш непоискано добро, неочаквано добро, това нещо ти се завръща с позитивен знак. Силви единствена даде сърце на Маги и по този начин показва, че всъщност тя има вътрешна доброта, че тя иска да направи нещо добро за нея, да й върне жеста, който тя направи, че пък я защити по-рано, макар че двете да не са чак толкова близки. За мен това беше един много готин, човешки, мил момент, който показва, че може да бъдем добри едни с други. Ти си един лицемерен човек, който не показваш истинското си лице. Един път да бъдеш искрена и да кажеш някакви скъпа, неща. Скъпа, не си ми на нивото, за да говоря с тебе и да съм искрена. Да, наистина и слава Богу. Но едно нещо не мога да разбера, особено в Ергена, в реалити предаванията или където и да било. Защо толкова много всички искат да бъдат искрени и прями с тях? Смятам, че понякога дипломацията и такта са много по-добри и градивни за едни взаимоотношения. Защото няма как да отидеш при някого, да започнеш да му казваш лошите неща в характера му, критиките, нещата, които те дразнят в него и да очакваш вашите взаимоотношения да са гладки и да върват. Понякога дори с най-близките си ти трябва да запазиш добрия тон, трябва да спестиш някои неща, които всъщност могат да наранят другия. А и имам леки съмнения за мотивите за това нещо, ти да отидеш и да кажеш гадни неща в лицето на другия. Да, ако е градивно, ако е меко поднесено, с такт, нека да е така. Но обикновено това, което виждаме особено в Ергена е, че тези жени отиват и казват всичко лошо в очите на тяхните сапернички, за да ги унизят, за да ги подразнат, за да им го върнат, а не за да се случи нещо добро и не за да има тени по-чисти взаимоотношения. Така че този довод, че не обичат лицемерието, че те са толкова искрени една с друга, не ми минава. По-скоро това е наказание една за друга и го използват като оръжие. Питаме постоянно, добре ли съм, как се чувствам, имам ли нужда от нещо, искам ли сладолет, искам ли фреш, всичко. Тук имат статуя на Атина, богинята на мъдростта. Поред митологията, при раждането и тук е завалял златен дъжд. Това е историята. Малък, фин нюанс на това преживяване тук.
Да, защото Горкия се чуди вече какво да каже и какво да направи, така че да има разговор и да не са толкова сконфузни нещата. Добре, че си е подготвил история, която, разбира се, теб грам не те интересува и не те вълнува. Аз не съм се влюбвала никога истински. Мисля, че това може да е първата част от влюбването. Добре дошли в света на момите в Ергена. Там, където никоя не се е влюбвала, всички са непорочни и чисти. Да бе, да. Абсолютно не могат да ме убедят, че всъщност тези момичета не са се влюбвали преди, не са имали история, едва ли не са абсолютно чисти. Не знам кого се опитват да заблудят. Нас, зрителите ли? Ергенът ли? Тях самите си ли? Но абсолютно никой не им вярва. Разбирате ли? Това е абсурдно. Това реалити ще свърши в един момент. Ще мога ли да бия моя шмар? Разлова ми смешна. Ма как може така разлова, бе? Кръвното чучело. Мила, добра, скромна, истинска млада дама, мечтата на всеки мъж. Горко и тежко ни, ако това е стандарта за 2024 година за млада дама. Се чувствам потисната от моя силен характер, който доста хора в моя живот оценяват и ме познават и над по-голямо сърце имам и колко съм справедлива. Ма какво разправяш? Тя е направо една модерна майка Тереза. Камерата ни лъже, че всъщност тя е злобна. Но ето така, когато някой започне да се самоизтъква, да се хвали сам, да се опитва да ни убеди колко е велик и широко скорен, ми говори, че има нещо гнило и съмнително в цялата работа и в цялата ситуация. Но все пак, лично на мен ми е трудно да заема позиция дори в една от двете фракции, в една от двете коалиции, просто защото тази година продуцентите се опитват да ни отблъснат тотално и да ни покажат, че всъщност и двете страни не са прави в тези спорове. И е много трудно да показваш симпатия към една от тях. Hello, darkness, my old friend. И се гледаме в очите. И това е всичко, което правим. Усмихваме се и се гледаме в очите. Няма тема. Това абсолютно обобщава всичко за тяхната среща. Но все пак Алек много ми харесва, че е тотално перде и непокис. Когато не му се говори, когато нещата не върват, все пак за втори път му натрисат жена, която той буквално не иска на среща. Но той си показва нещата такива, каквито са. Не се опитва да наподря нещата, не се опитва да ни убеди, че те са имали толкова романтична среща, че толкова много са влюбени и се харесват. Той просто си мълчи и не му пука. За това се изисква изключително много кураж и високо вътрешно самочувствие, за да го направиш. Еми, стана ми малко неприятно. Всички нас, зрителите, когато трябва да гледаме селските скандали и свади в Ергенът. Играхме игра, изпусна най-интересната игра. Но аз мисля, че продукцията нарочно пратиха Барбара на тази индивидуална среща, само и само тя да не участва в тази игра, в предвид, че видяхме как тя се справяше в предните игри. Със сигурност този път някоя от дамите щеше да се тръгне в линейка, ако тя участваше в забиването на пайлове в лицата им. Тя е доста хитра. Тя знае как да провокира със сигурност и винаги има какво да каже. Много какво да каже. За тея мога да кажа... Жалко за нея, че тя казва толкова много неща, но почти нищо смислено. И това е много честа практика в живота. Обикновено, когато един човек говори много, той казва и много глупости. Да, знам, че гледате мен. Опитвам се да не говоря много глупости. Какво мислите вие за тея в нейната нова светлина? Тя е вече новия дразнител, новия провокатор. Според мен тя се опитва да заеме ролята на християна, която заемаше до тук до сега, но... Това няма да й помогне. Разбирам, че тя иска да си прави пиар, разбирам, че иска да става известна, да изглежда готина, освободена, тя да кара останалите да се смеят, но по-скоро тя взима ролята на шута. Теб те познават много хора, да. Имаш много познати футболисти и така нататък. Всякакви баскетболисти, ами, и хора с успехи, не, одобрение, просто много хората, хора, които имат този интелект. Аз търся одобрението на моята. А тук самохвалството и високомерието, които показва Габриела, по-скоро говорят лошо за нея. За мен истинските успялите хора не парадират. Те са по-скоро скромни. Не гледат да се изтъкнат пред останалите. Това ми е достатъчно. Нямаш одобрение, дори от майката, сигурно. Имам го.
съмнявам се. Не, имам го и това ми е достатъчно. Не ти обърнала внимание на твоето възпитание и изпуснала първите 7 години. А личните нападки, които тя направи към Йоана за одобрението на майка й, за мен бяха твърде грозни и тук вече ти навлизаш в едно лично пространство, в което не бива да го правиш. Колкото и да те дразни другия, за мен трябва да спазваш две неща. Да не използваш обидни епитети, обидни квалификации към другия и да не навлизаш в личното пространство на човека. Така ме дразни, бате! Аз не казах за хората с вярно, бе, те турват да бъде пак не разка. Но ето тук виждаме какво се случва, когато всъщност скритата камера хване истинската ти същност. Видяхте как тя веднага, когато видя, че всъщност се снимат, смекчи тона и промени риториката си. Колко фалшиво изкуствено. Представям си какво се случва, когато камерите си тръгнат. Какво говори и какво прави тя. Защото това е някакво нещо, тя не е човек. Но вижте колко грозно звучи това отстрани. Дори да е казано на шега, дори да е казано с цел да нагруби. Още по-лошо. Особено от устата на една уж нежна млада дама. Не знам какво още ще видим, колко още ще копаем дъното, но тези момичета ни изненадват тази година. Стана ми тъжно да гледам как едни млади момичета са заредени с такава агресия, сякаш един вулкан не готов да изригне. Но вижте, Милена, тя е с най-здравомислещата и земна реакция. Благодаря на продуцентите, че са я вкарали, че са дали шанс да видим другото, а не само единствено простотията, макар че и дават малко ефирно време. Естествено, защото пред нея няма скандал. Смятам, че всеки безпристрастен и страничен човек може да каже абсолютно същото. Тя е наистина страхотен човек. Искам повече да виждам от Милена. Ние всички зрителите изтискаме палци наистина. Изглеждате зашеметяващо. Благодаря, благодаря. Имам чувството, че съм в музей на изящните изкуства. Пълен с статуи на богини от мрамор и бронз и скъпоценни портрети на царици и принцеси, рисувани от великите майстори. Науме, много внимавай, мой човек, какво говориш, защото всички знаем, че жена ти е там и слуша. После да не трябва да те приютяват ергенките в тяхната къща. Нали знаеш, че не можеш да се съобразяваш с всички винаги? Знам, и не го и правя. Но това е, че колкото и човек да не му пука, колкото и да е перде, колкото и да е над нещата, когато ти си поставим в една затворена среда, това много често сме го говорили, ти започваш да се влияеш от тази среда. Твоето собствено самочувствие, твоя собствен поглед на теб самия всъщност се определя и някакси е като огледало на това какво мислят другите за теб. И затова е много опасно да се влиза в такива предавания, особено ако потенциално ти можеш да станеш аутсайдер, ако си различен, защото всички други може да се обединят срещу теб и наистина да сринат твоя вътрешен свят. И никой тук няма да ми попречи. Готова съм да мина през всичко и през всеки. С неговия поглед виждам споделеност. Интересно ми обаче, вие какво мислите за взаимоотношенията между Алек и Маги? Думите на Маги са малко пресилени, действията ѝ са малко пресилени. Тя се опитва да ни убеди, че двамата са толкова влюбени, че толкова много тя го харесва, че той я харесва. Някакси малко тя ми напомня на Елена. Твърде много е фокусирана върху победата, върху желанието и тя да спечели и дори понякога не осъзнава отстрани, че нещата може да са малко по-различни, че всъщност те може да не се харесват толкова много. Малко ми е пресилена и ми е някакси на всяка цена да спечели. Не знам колко е искрена и не знам колко всъщност е влюбена или тя просто преследва целта си да спечели това предаване. Отсъствието на тея се усеща и е много приятно. Представям си, Алек, как си мисли тази вечер. Ох, аз се чудех защо вечерта е толкова приятна, спокойна и тиха. Това за цъкането посред нощ, последния път като ми го каза и на мене, когато ми беше така рулетна машина 777. Аз просто исках да кажа нещо, което е важно. Важно е? Казах ли ви, че Алек е скрит геймър? Вижте, това го спечели. Красива жена, руса, по-голяма от него, играе игри цяла вечер. Това е неговата идеална жена. Алек, да? Дали ще може да се видим? Да, си го ще почакаш. Може ли с мен да се видиш? Господи, си ми просто... Дами. Тази вечер явно са решили да го разкъсат. Но въпросът е защо? Защо толкова много искат да се срещат с него, чакат на опашка, пререждат се, борят се? Знаете ли защо? Не защото го харесват толкова много, а защото той е човека, който ще валидира тяхната победа. Които той подкрепя, те ще бъдат
победителите в тази война, която казах аз. Защото той е съдника вътре. Колкото и да каза, че той не е съдията, не. Той е човека, който ще каже коя побеждава и коя не в този спор. Просто тяхното желание е да спечелят спора и да покажат надмощие над останалите. А не, че го харесват, не, че са влюбени, не, че искат да спечелят играта. Най-ново му отблъсква от несъобразителност и грубо поведение. Прощаващи не е нещо, което няма нужда да го казвам. Ако това ти е отблъскващо, мой човек, то тогава никоя няма да спечели сезона тази година. Страшно е наистина. Ние на практика виждаме само това, само злоба, само агресия, само невъзпитано поведение. Всъщност бяха доста злобни в забивайки пая в лицето ми. Не съм съдия, не съм и тук да раздавам правосъдие, не съм тук да подреждам хаос. Горкият Алек става отдушник за емоционално нестабилните жени и тяхните премеждия тази година. Никак не му е лесно. До година задължително Ергена да бъде психолог. За мен партньора е от изключително значение, защото искам да поне в тази част от живота си да дам всичко от себе си. В себе си имам толкова много да давам. Усещам. Да. Ето, Милена може да е несигурна, може понякога да не знае какво да каже, да не знае как да се изрази, но за мен тя е истински искрен и чист човек. Нещо, което много липсва в нашето общество, още повече в реалити телевизията. Но забележете тънкия детайл. Тя казва, аз искам да дам, да давам, да правя неща за отсрещния. И тя е тоталният антипод на тея, която казва, аз искам, искам колие, искам пръстен, искам време, искам почивка. Не казват какво тя ще даде. Това е много ключово, когато сте в едни взаимоотношения, да видите дали човека срещу вас е нарцисист или точно обратното е готов да прави неща за вас. Перфектната връзка е когато двамата се опитват да правят неща за другия, а не дърпат постоянно въжето към себе си, защото всъщност това по-скоро ги разделечава. Може ли да се видим тази вечер? Не, не усети ли още първия път, когато те игнорирах? Много ми се иска някакси вече да изляза от това имение. И да, не знам, да попътувам малко с теб. От една мекле. Ами да. Това е изключително изпросено и много отчаяно и жалко, бих казал. Аз ако съм на Алек, никога не бих я поканил след това нещо, което тя ми казва. Това тотално убива настроението и непринуденото поведение и дори те отблъсква от човека. Не трябва да бъдете отчаяни, скъпи дами в Ергена. Опитайте се да запазите малко себеуважение. А най-много бих се радвала и бих била щастлива, ако ми подари диамантен пръстен годежен, но това разбира се ще видим на финала. Силви, кога отиде на финал? Кога й дадаха пръстена? Милата, за съжаление, няма реална оценка над ситуацията и над себе си. Разбираме, че има самочувствие и така и трябва да бъде, но понякога трябва да си готов да слезеш на земята и да имаш ясна и точна представа. Аз не виждам как Алек може да избере нея да победи, поне от отношението, което той показва към нея. Не, че тя е лош човек, не, че няма други, които биха се влюбили в нея. Просто, очевидно, Алек не е нейният човек. Така че за какъв финал и за какви сватби и пръстени говорим? Виждам, че ти нямаш смелостта. Та е най-малко докосване на долбенчето, да те криеш, нали? Сещаш ли? Нали искаш да го видиш? Но тези жени съвсем започнаха да звучат и да действат като мъжете. В Атина се появил дързък философ на име Анаксагор. Той смятал, че е разкрил тайната на небесата и твърдял, че Слънцето е гигантско огнено кълбо, а Луната е скала, която отразява неговата светлина. Но тогава е бил обвинен в богохулство и хвърлен в затвора. Но аналогията, която Наум използва с Анаксагор, много ми хареса. Абсолютно в десятката беше с ситуацията, която се случва в къщата. Тези дами, които са вътре, не виждат, че всъщност това, което те правят е грешно. Това, което отсрещния им казва, всъщност е истината. И как се казва, трябва да си изкараш главата от някои части, за да може да видиш понякога истината. И трябва да се опиташ да си обективен, за да може всъщност да си истински човек.
Мисля, че вчера Алек останах много изненадан от всички настъпателни момичета. Да, никога до сега не е имал по-активен коктейл. След предишната вечер по-скоро му трябваше валериан, успокоителни и терапия. Дали всъщност продукцията не са запазили Християна или Ивелина някъде в играта, за да може след тежкия ден, който Алек е преживял, да му направят по един психологически сеанс. Силви гони котките. Тя сигурно се опитва нас да изгони. Аз много обичам изкуството. Много съм музикална и харесвам музиката и като цяло всякакви видове изкуство. Но не се занимавам, нали, професионално с това. Но тук, за съжаление, виждаме защо Силви не се занимава професионално с свирене на хармоника. Както се казва, не от всяко дърво става свирка. Но все пак чакаме да видим нещо, което да не се отдава на Силви в живота. Това е моята съдба днес. Да виря крака. Да се любовам на деня, а не да чистя. Това мисля, че е историята на нейния живот. Ето там има кофа с парцали, ако търсите. Надя дърпа дявола за опашката. Буквално. Но Надя я обявявам за трола на този сезон. Това е в естествено добрия смисъл на думата. Отлично чувство за хумор, отлично ги хапе. Много ми харесва за реалити телевизия. Браво! Но наистина тя според мен си играе с огъня, с Габи, защото тя не прощава на никой и агресията и ще те достигне много скоро. Леко сте се потнала. Не течете. А, искам да напуснеш тук с такава нямате отношение. Нямате право да ме докосвате. Как ще нямам право? Ами аз за ваше добро. Да, агресивните провокации тук продължават, но според мен се минава границата на добрия тон. Не може, пак казвам, да влизаш в физическото пространство на един човек. Не може да се гавриш по такъв начин. И то с Надя. Смятам, че е лоша идея да го правиш това на Надя, защото тя има, така да кажем, доста стабилно самочувствие за себе си. И по някакъв начин тя не се чувства слаба. Затова да го направиш това нещо на нея, надали ще се трогне по някакъв огромен начин, надали ще рухне, ще вземе да плаче, по-скоро тя ще се настрои срещу теб и ще се опита да ти отмъсти и да ти го върне. Но колко просташко е това поведение на Валерия? По никакъв начин не мога да я оправдая. Колкото един човек да те дразни, дори така вербално да използва някакви неща, не може да направиш това нещо. Изключително грозно, изключително селско и по-скоро говори лошо за тебе, а не за човека от среща. Да успееш да го изкараш извън нерви. Не, това не е начина. Но аз съм много съгласен с една от любимите ми ютубърки, а именно Флора, която дава едно много яко сравнение между предишната година и сега. Двете Валерии как постъпиха в една сходна ситуация. Предния сезон също така имаше един момент, в който трябваше да са прислужнички и Валерия беше такава. Много често я обвиняхме, че тя е злобна, но забележете, нейната реакция беше много по-спокойна. Тя прие нещата, преглътна егото си и все пак участва в тази игра и показа как, колкото и да те дразни дадено нещо, аз съм сигурен, че никой не е доволен да бъде поставен в ситуация да прислугва на други. Тя трябваше да им разтрива краката и всякакви такива гадости, но тя не мина границите. Тя, крайна сметка, показа самоирония, такт и показа, че тя може да е над нещата. Докато тази Валерия, точно обратното, успя по-скоро да се спечели врагове, да покаже колко ниска топка е тя всъщност. И това по-скоро показа нея в лоша светлина, показа нейната злоба, отколкото да унизи човека от среща. Вижте, Шаран. Шарана в случая беше Надя. Както се казва, човек каквото си направи сам, другите не могат да му направят. Тук за мен тези момичета си вкарват брутален автогол, като показват колко са злобни и какви грозни епитети използват за останалите, как постоянно гледат да ги дразнат, което за мен е тотално дъно наистина. Няма как всъщност ти да излезнеш победител в това нещо. Знам, че вечерта ще бъде страхотна. Знам, че едно да направиш едно събиране на барбекю и да си изготвим самия нещо. Абсолютно феноменално. Нищо не знаеш, Алек. Ти ще стоиш на барбекюто, а тези момичета ще се избиват и ще се карат на масата. Аз имам много въпроси по принцип към тебе. Но че не ми ги задаш? Горкичкия, личи си колко е изплашен да остане насаме с Виктория. Все пак, разбирам го, може да го награби, да се знае какво ще се случи. Но определено се усеща, че той е зверски изнервен и не е в настроение в тази ситуация. Мисли, че всички момичета тук са искрени? Не мога да кажа нищо по въпроса.
А Виктория тук буквално го срина с земята. Тя го депресира и го върна в реалността, че всъщност не всички са заради него вътре. Но това е големия проблем на предаването Ергена. Ние отдавна говорим за това, но вече започнаха да го говорят и момичетата отвътре. Както всъщност се случва и много често в САЩ, където дамите се нападат една друга, всъщност коя от тях е вътре заради самият Ерген. Това нещо лично за мен убива романтиката, убива приказката и по този начин продукцията си вкарва брутален автогол. Не знам как им позволяват да говорят това, не знам как го излъчват, но това нещо най-вероятно трябва да се промени, ако не искат да отблъснат и романтичния зрител, защото съм сигурен, че има немалко такива зрители, които гледат заради романтиката, заради любовта, заради усещанията, а не като нас да се шегуват с абсурдите, които се случват вътре и да бъдат моралните съдници на тези дами. Но да си имаш приятел и да влезеш в Ергена, това е брутално цинично и брутално неуважение към екипа, към всички, които са вътре и естествено към Ергена. Но аз се чудя как така кастинг отдела пускат такива жени? Не могат ли да разконспирират всъщност, че те си имат приятели? Или нарочно ги вкарват? Не знам, но и в двата случая това е много зле и определено някой трябва да бъде уволнен от кастинг отдела. Не бива това по никакъв начин да се толерира от продукцията, защото вече се минава една граница. Окей, някой не са влезнали заради него, това го разбирам, но да влезнеш, когато имаш приятел, това е престъпление. И това сме го чували и преди. Дори в първия сезон се заговори, че самият Ерген е имал отвън приятелка, уж са спрели за малко да бъдат заедно, а след това, след края на предаването са се сдобрили. Капитонова също така имаше такива слухове, но не трябва да бъде допускано това нещо и да бъде толерирано. Да съм намерила моята писалка, с която да създам моята приказка. Съжалявам, но това е най-абсурдният начин, по който ти може да се изразиш в случая. Дано наистина да си намери писалката. В живота, естествено. Сигнали. Това си честна и откровена. Си речи по очите и поведението ти постоянно. Да, той не изглежда впечатлен от нея. По-скоро като че ли прямостта и директността го дразнят, отколкото да му помагат в случая. А може ли да не ме снимат? Доколкото разбрах, Валерия не присъстваше на вечерята, понеже е нямала грим и прическа, нямала някой, който да прикрие пъпките й. Така, стигнахме до една от най-дискутираните и скандални ситуации. Всъщност, какво се случва тук с Валерия? Има две гледни точки, естествено, както винаги. И от едната страна, наистина е тъжно, че един човек рухва по този начин психически, че показва слабост. Особено предвид, че тя е модел, тя е младо момиче, красиво момиче. Няма как да кажем, че тя няма красота, че няма женственост. Но всеки човек, дори красивите хора, дори моделите, имат своите комплекси. Очевидно, тук при Валерия избиват тези комплекси, затова е несигурна, затова изпада в тази ситуация, затова не иска да се появи на коктейла и прави тези драми. Има го и другия момент, че всъщност тя може да е тотална лигва, да се прави в момента за някаква дреболия, защото чухме, че тя не е имала грим, не е имала прическа, това дори самата тя го потвърди. Дали всъщност тя не преувеличава и не се държи като принцеса? Това всеки един от вас може да прецени. Ще ми е интересно да чуя вашето мнение. Заставате ли зад Валерия? Има ли тя проблеми психологически, както тя казва, че страда от паника, атаки? Трябва ли да бъде обвинена за тази ситуация или по-скоро трябва да бъде оправдана? Това, което видях аз на яхтата, е, че ти се забавляваш там. И верно си е годно. Но наистина имаш проблем, когато дори редакторката поставя под съмнение твоя проблем в случая на Валерия. Някакси, това, което тя се опитва да каже невербално е: Валерия, спри да се глезиш, човек, какво ти се случва? Тази година определено продукцията са много жестоки с момичетата. Скоро аз лично я виждам да изхвърчи, просто защото до тук виждаме, че която се опълчи срещу продукцията, която започне да предявява много претенции, да бъде глезла и така нататък, изхвърча много скоро или най-малкото ще бъде наказана по някакъв реалити начин. Дали няма да я показват, дали ще й дават гадните предизвикателства или ще накарат другите да я дразнат, но със сигурност няма да й се размине за това, което тя показва тук. Точно Валерия, която се биеше в гърдите, че тя нямала нужда от грим,
и беше основният човек, който се подиграваше заради това. Но ето го парадокса. Как се обръщат нещата, между другото, много често в живота се случва точно така. Когато ти правиш нещо гадно на някого, когато ти се подиграваш на някой, обикновено това нещо те застига и те удря с много по-голяма сила. Видяхме малко по-рано Валерия, която се подиграваше на Надя, че се била изпотила, че трябва да я забърша и така нататък. Всъщност, ето виждаме, че нейната несигурност е същата. Как била изпотена, как не била къпана, как нямало грим, как роклята не й харесвала, което, разбира се, една брутална суета, но виждаме, че това са някакви такива вътрешни нейни комплекси и това нещо се връща към нея с пълна сила, което още повече сваля и принизява образа й, защото ти се подиграваш на човека отсреща за нещо, което всъщност е твоя слабост. Знаеш ли, Валерия, че това е правилният път към сърцето, Марк? Но на мен не ми показа Алек. Аз съм тук за друго. Аз искам да съм покрай теб, но това слънце и престилката и всичко беше малко... Дойде ми в повече просто. Да, забелязахте ли? Това слънце и престилката ми дойдоха в повече. Поред мен е много възможно егото и в случая да е било ударено и да е пострадало, а не толкова алергии, това което казва, или някакви паникатаки. Не, това е егото ти. И ти в момента се изявяваш като една принцеса. Момичета, честно казано, днешния ден не се разви по начин, по който очаквах. Спокойна вечер. Горкият. Колко е смазан от ударите на живота? Той не е център в живота на една от 20 жени. А за капак, той разбра, че не всички са за него в предаването. Обещаха му да бъде слънце, а той се оказа трамплин за кариерата на някой и отдушник за нестабилните участнички вътре. Тежка е съдбата на тази годишния реген. Но това, което той направи, че прекрати това барбекю, че прекрати тази групова среща, наистина си беше грубо към момичетата. Това си беше малко жестоко от негова страна, няма как да не го отрека, но си личеше, че наистина той е съсипан горкия. Аз да махна паржолите, да не изгорят. Но въпреки всичко, на мен най-много ми е жал за паржолите. Аз ако бях на тези момичета, абсолютно щях да си остана там, да си довърша паржолките, да си хапнем, да имаме едно много готино женско парти, па нека той се затваря в къщата и да си седи там. Ние ще се веселим, какво толкова? Прекаленото мрънкане може би го е обидило. Миналата среща тея се гримира, тренери кой си не искал да си мокри косата, днес пак някакви такива неща се случват, но този човек е решил да ни покани нас 8-те. Виктория може на моменти да е доста дразнеща, да е доста антипатична с нещата, които казва с високото си самочувствие, но в случая е абсолютно права и говори в десятката нещата такива, каквито са. Но смятам, че до голяма степен тя го прави, защото тя си го харесва искрено. Но наистина, мрънкането и предявяването на претенции са вече стигнали до един максимум от страна на дамите тази година. Не знам какво се случва, защо са вкарали толкова много принцеси, но трябва малко да се смирят. Защото ние, ако сме ние жени, които искаме семейство, няма да се държим по този начин. Не ставай смешна. Колко от вас, според теб, са влезнали вътре и търсят семейство? Много малко, да не кажа почти никоя. А тя ме избута даже. Как така? Понеже и казах Ваше Величество и ми каза да не преувеличавам. И ме избута така. Добре, обяснете ми как това се случва. Уж на Валерия е много зле. Уж тя е срината психически. Но въпреки това, тя има сили, има време да злослови, да преувеличава. Защото това буквално беше преувеличение, което тя каза, че едва ли не Надя я бутнала, щяла да я бутне зад борда, била е изключително агресивна. Ние не видяхме това нещо, поне не ни беше излъчено. Ние видяхме агресия от твоя страна, всъщност и нападение от твоя страна. Сега изведнъж тя се опитва да прикрие това нещо, да оправдае това нещо с нейната психическа нестабилност. Въпреки че тя се опитва останалите да я съжаляват, аз смятам, че стана кристално ясно на всички нас, че това не е някаква трагедия, а че тя просто се опитва да се оправдае и че по някакъв начин тя се глези в тази ситуация. Аз просто съм се родила грозно и това си е. Шокиран съм и съм искрено разочарован от тея. Не съм го очаквал от една дама. Абсурд. Дори Надя да е най-гадният човек на света, дори да те дразни толкова много,
Защо падаш на това ниво? Защо се излагаш по такъв начин и говориш толкова грубо за хората? При което ми предлагат един туалет, който изобщо не беше в мой стил. И аз казах, че няма да го облека и не се почувствах добре от цялото това нещо и казах, че не искам да сядам на вечерята с Алек. Ето тук отново скритата камера идва, за да ни покаже истинското лице, истинските цветове на хората. Тя винаги показва искрените намерения. По-скоро тя изглежда обидена на продукцията, ядосана, че не са й дали достатъчно време да се оправи, да се изкъпе, да не са й дали нужния туалет, грим и така нататък. Не знам, от до година задължително трябва да им сложат клаузи на тези момичета, че не трябва да имат претенции към тези неща, иначе ще имат неустойки. Или ще виждаме все повече и повече това нещо, което видяхме първо от Чермин, беше изгонена, наказана за това, после тук виждаме от Валерия. Не знам какво ни очаква по-нататък в сезона, но ме е страх. Но аз я хванах, дигнах я и с парцел. Почнах да попивам. Ама иди се подиграваш. Ема чакай, трябва да си го направим забавно. Ясно ми е, че тези кадри са снимани по различно време, че не са синхронизирани по този начин, по който ни ги показват. Но не смятате ли, че тук в тези двете ситуации тя показва истинското й лице? Не може ти да се изкарваш жертва, да се изкарваш, че си бил сринат. И в другия момент ти по този начин да се подхилкваш, да триумфираш как си на трилноса на останалите, това, че ти се е получило изгаврянето с друг човек, за мен това е един уникален когнитивен дисонанс. Когато ти не усещаш ситуацията, когато ти не се виждаш отстрани, как се излагаш самия ти. То естествено, че на най-добричкото бебенти ще му стане нещо, злото ще е в топ миличката форма. Аз искрено съм учуден как останалите застават на нейна страна, как не виждат всичко това, което се случва, как не я усещат, че преувеличава толкова много. Не знам, ясно е, че е трудно, когато си в момента да го видиш това нещо, но все пак другите със сигурност не търсят да бъдат обективни. Те просто приемат истината, която е удобна за тях. Когато една ги дразни, в случая Надя, е толкова лесно, когато някой каже нещо лошо за нея, ти да си ха-ха, да, ето казах ви, виждате ли колко е гадна? И затова и толкова много хора нападнаха Надя и казаха тези остри и груби думи към нея. Аз лично оставам скептичен към Валерия и нейното поведение, не я разбирам, защо има нужда да се преувеличава чак толкова много един проблем и да продължи да се говори толкова много. Няма как да й се доверя напълно. Момичетата са избрали да повярват на историята на Валерия, защото когато видят очи пълни с сълзи, когато видят човек, който не се чувства добре, смятат, че това е истината. И ето защо аз не вярвам на сълзите на Валерия. Но пък Виктория ме кефи. Тя искрено е бясна, че се е развалили срещата с Алек. Нищо друго не е интересува. Кой страда, кой е съсипан, важното е срещата и с Алек. Двете версии доста се бият. Доста да. Се различават наистина. Нямат нищо общо даже. Сега не знаем кой лъжи. Различни истории. Ето виждаме го отново. Всеки избира в какво да вярва. Обикновено в това, което му е удобно. И това е жалкото, че тези в случая момичета, които приемат безрезервно мнението на Валерия, без да проверят, без да се запитат има ли нещо друго, за мен са като овцете. Просто стоиш и следваш този, който ти е удобно. Но това е изключително неприятно и деструктивно, ако го правиш в живота си. Най-важното в живота е да бъдеш обективен, да бъдеш честен. Ако искаш, разбира се, и другите да се отнасят така към тебе, когато биваш нападнат. Едно от нещата, които аз най-много мразя е, когато някой бъде набеден несправедливо. Когато има несправедливост. Това е толкова жалко за мен. Тази година определено стадното мислене е на много високо ниво. Вчера една е нападната от всички, утре друга, първия стои безмълвен, след това пък той попада в същата ситуация и се чуди как може другите да са толкова жестоки. Хора, как не виждате? Как не виждате, че това нещо се обръща и срещу вас? Заемете позиция. Не знам, аз тази година не очаквах много от жените в Ергена и въпреки това съм разочарован от това, което виждаме от тяхните действия или бездействие. И просто се надявам да ме разберете, защото не съм го направила умишлено. Съжалявам още веднъж. Все пак Валерия тук направи правилното нещо. Не знам дали някой не я беше посъветвал, но излезе, извини се, каза, че не е била права.
Както се казва, право куме в очи. Така се решават конфликтите, а не когато се замита под килима и се мълчи. Не съм изцяло съгласен, но пак казвам, за мен това беше правилното нещо, което тя трябваше да направи в случая. Проблемът е, че вероятно нещата ще си продължат по-старому. Защото когато ти дадеш едно извинение и продължиш да правиш същото нещо, продължиш да нападаш тези хора, ти всъщност наистина не искаш прошка. Ти просто не искаш да убираш негативите от това, което си направил, а не че наистина искрено съжаляваш за това. Ето там е проблема. Аз съм имала много тежки паника атаки и много добре знам какво ти е, така че абсолютно те разбирам и изобщо не е лесно. Абсолютно съм съгласен, че менталното здраве трябва да е приоритет. Това е изключително важно нещо и трябва да бъде пазено. Но не съм съгласен и че менталното здраве трябва да бъде използвано като оправдание. Разбирате ли? Защото тогава вече назрява проблем. Има толкова много хора с проблеми, но когато ти казваш, че имаш проблеми, всъщност ги нямаш и се опитваш да прикриеш себе си за тях, ето това е жалко. Аз съм изключително резервиран в случая. Ще покажа неприязан, който те показва в момента. Памела ще показва неприязан. Каква изненада? Не го очаквах. Да, защото аз трябва да му кажа нещо важно, което после ще споделя с вас. Трябва да му кажа нещо много важно. Бременна съм от него. Епичен турски сериал, наистина. И си помислиш за паузите? Ние примерно тая пауза, деца, направихме с тебе. В нашите взаимоотношения, които си имаме. Да. Тея горката ми звучи като едно ужасно предупреждение за всички мъже. Каква приятелка не трябва да си взимат? Какви са тези паузи? Какви са тези почивки? За мен това е едно от най-разрушителните неща, които може една двойка да направи, да си взимат почивка, да си гледат другите неща, другите приоритети, другите забавления. Не, това не помага на връзка. Макар че честно казано, ако и на мен тя ми е жена, със сигурност и аз бих имал нужда от малко почивка от нея. Значи никоя не е изтрила спомена за мен. Тези аз не смятам, че някой мога да изтрия спомена за теб. Ох, ти говориш много дип неща, дето му. Но вижте отношението на Алек към нея. Толкова студено, толкова отдалечено. Дори уклончивите му отговори към нейните провокации ми звучат толкова изкуствени и като един вид измъкване, което той се опитва да направи. Наистина лъха липса на интерес от негова страна към нея. Малко ме е страх. От? Ми от това да се влюбя силно. В случая смятам, че дори Алек не вярва на нейните клишета, че всъщност не е страх да не бъде наранена, а дори от сълзите, които видяхме. Аз със сигурност смятам, че тя е над тези неща. Не я виждам като някоя, която ще тръгне да плаче и да се самосъжалява за това, че някой я е наранил. Да, всеки път, когато си говоря с Алек, май така става. Тъжната музика и сълзите, за нейно съжаление обаче, не успяха да ни разчувстват и да ни убедят в нейната теза. По-скоро аз смятам, че не сме виждали по-фалшиво разплакване до сега. Скъпи Алек, ще започна с едно огромно извинявай. Извинявай, ако съм била груба, нахална, дръзка, несъобразителна. Много е хубаво, че Виктория отива да се извини, ако е направила нещо, но според мен това е много грешна стратегия. Толкова много извинения говорят за една вътрешна несигурност, за точно обратното на това самочувствие, което ви казах, че доста често привлича хората към тях. Точно обратното. Това говори за несигурност, за съмнение в самата нея и това по-скоро може да отдалечи Алек от нея, а не обратното, както тя си мисли, че ще направи, когато му се извини. Но поне тя се различава от другите и си личи искреното и желание да е близко до него и наистина да го спечели, което аз адмирирам по някакъв начин. Много се радвам, че успях да се доредя така до среща с теб. Мисля, че става все по-трудно и по-трудно. Алек е като едно своеобразно светило в медицината, като един прекрасен доктор, който всички искат да посетят. Виждате, има една огромна опашка пред кабинета му. Преглежда ги набързо и продължава нататък към следващата. Не знам как той има нерви да издържа това нещо, тези емоционални изблици на всяка една от тях. Сигурен съм, че той след тези вечери е буквално съсипан и няма никакво желание да вижда хора, да говори с хора, въобще да общува. А и сега си обяснявам защо във втори сезон бяха взели Евгений, който е тотално емоционално вдървен, просто за да може да издържи до края. А ние всички бяхме свидетели на това, което се случи преди вечерята с нея, заради каприз, който имала, че не може да я гримират и не може да направят прическата, се случи всичко.
Тук според мен много лоша стратегия от страна на Йоана да отиде и по този начин да наклевети врага си, да изкара кирливите и ризи. Не, това по-скоро няма да направи добро впечатление на Алек. Трябва да се опиташ да си позитивна. Дори по някакъв начин да има нещо, което те притеснява, по-скоро трябва като Силви така да го накараш той сам да изкара тази информация, да смекчиш малко информацията, да се изкара жертва, макар че тя да е права, стана буквално като в детската градина. Единия изказва другия. Не, вие сте зрели жени. Научете се да се справяте с подобни ситуации и с конфликти. А да, тази чаша като алкохоличка си дидактор. Дори аз, който съм най-големия противник на алкохола, ми иде да си сипя едно и да удавя мъката от целия този ужас и хаос, който цари. Разбирам те, Мария. Не те обвинявам. А тук виждаме една много мила и свидна ситуация. Майка изпраща сина си на абитуриентската му вечер. На добър път, сине! Благодаря ти, майко, за всичко, което ти си направила за мен. И ако може да ми отидеш, Мария. Благодаря ти. Но усеща ли в този епизод защо толкова много се бутат дамите да отиват да си говорят с Ергена? Не е както предишния епизод, че искат да спечелят войната, не е отново защото го харесват, а този път те знаят, че единственият път към нас, зрителите, да се чуе тяхното мнение е когато те отидат на среща с него. Така че това е една своеобразна стратегия, ти да се опиташ да говориш повече с него, така че всички неща, които ти казваш, да бъдат излъчени, да се види твоята гледна точка и така зрителите да застанат на твоя страна. Абсолютно убеден съм в това нещо, в което до някъде е съвсем резонна стратегия. Ми от стрес, напрежение и абсолютно всичко и слънцето. Аз съм и с алергия от слънцето и на яхтата с тези престилки. Просто всичко ми дойде в повече. Вижте, не искам да съм емоционално дърво и да съм толкова студен. Мога да разбера всичко, което им се случва. Те минават през голямо напрежение. Нон-стоп има скандали там. Има провокации от самата продукция. Предаването те изцежда, ние знаем, снимат до 12, до 1, до 3, до 4 дори понякога снимат синхрони. Това го разбирам, но аз мисля, че истината е различна. Не знам, вие какво смятате, преувеличена ли е цялата тази ситуация, която виждаме в момента? Тя се е направила на жертва и често жените имат точно такъв подход с мъжете и печелят по този начин едно съжаление, съчувствие, дори понякога така печелят и любов. Мъжете искат да се чувстват силните, закривниците и защитниците на слабите. Това е абсолютно вярно и точно така и трябва да бъде. Ние като мъже имаме вътре в нас едно вътрешно такова усещане да бъдем закрилници, да искаме да има справедливост и така нататък. И точно за това много жени го използват в случая, Алек, за това. Но въпросът е друг, че съжалението е много лош фундамент да започнеш едни взаимоотношения. Това трябва да е ясно на всички. По-скоро връзката няма да бъде стабилна, ако е изградена на основата на съжаление, на закрилничество и така нататък. Трябва да има едни искрени взаимоотношения на любов, разбиране, топлота. Нека да го има и това, нека да има и закрилничеството, но не това да е основата и базата на връзката. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра. На всичко се надява и всичко търпи. Любовта никога не отпада. Посланието е ясно. Без смирение няма любов. А без любов животът няма смисъл. Този момент буквално ме разчувства. Един от най-истинските, най-готините моменти, най-хубавите неща, които аз съм чувал в Ергена да се използва. И вярвайте ми, това не са обикновените клишета на Наум. Това наистина е любов. И аз като искрено вярващ човек, като човек, който се опитва да живее по този начин, според тази любов, която чухме, наистина тези стихове, които Наум каза, са ме докосвали много пъти и смятам, че са толкова силни за живота, че наистина носят живот, носят сила
И въпросът е дали ти ще се вслушаш в тях. За съжаление, аз си мисля, че до голяма степен на момичетата вътре не са се вслушали в това, което той е казал. Не могат да разберат тези думи, но искрено се надявам повече хора да успеят да вникнат в смисъла на това, което се каза за любовта, че любовта всъщност не е егоистична. Тя е по-скоро жертвена. Идеята на искрената любов е ти да жертваш. Аз не виждам това нещо, за съжаление, в тези момичета. Те не са отишли там за любов и дори до голяма степен аз съм сигурен, че те не разбират любовта по този начин. Те я разбират по-скоро егоистично и това е много вредно. И смятам, че до голяма степен за това има крах на връзките в обществото ни, на бракове и така нататък, защото хората не могат да разберат какво е истинска любов, че любовта не се превъзнася, че любовта не търси своето, а всъщност истинската любов е ти да гледаш на другия да му е добре. И от своя страна другия да показва такава любов. Това е перфектната хармония. Това е перфектният баланс в живота. Не съм готов да взимам решение без да имам пълната картина. Но това Алек да избяга за втори път този епизод и то точно по време на церемонията на Розата е едно от най-лошите решения на продукцията, което съм виждал. Не може да завършиш така. Ние всички зрителите искаме да бъде изритана поредната. Искаме да има малко драма, а не постоянно всички да преминават напред. Той просто се фръцна, тръгна си и каза: аз не мога да взема това решение. Трябва ми повече време. Ясно е, че продукцията е казала: не, нека изчакаме. Имаме време да излъчваме, имаме нужда от още контент, ще оставим всички жени вътре все още. Макар че със сигурност половината трябваше вече да са изхвърчали. Аз искам да виждам как падат глави. Съжалявам. Валерия. Когато чух името на Валерия първо, малко ме притесни, че той е повярвал напълно на думите на Валерия. Но Валерия очевидно се оказа победителката в очите на Алек в тази своеобразна битка, част от голямата война между тези най-сериозни фракции вътре. Честно да ви кажа, аз очаквах той да е много по-ядосан, да е много по-строг и дори не знам защо си мислех, че може и да я изгони за наказание за това, което се случи, но той дава втори шанс. Обаче ако нещата продължат по същия начин, смятам, че Валерия ще изпадне от неговата класация. Тя потенциално беше една от фаворитките. Тя имаше първи така трепети моменти в играта се с него. Не знам кой победи в тази своеобразна битка, но знам кой загуби. А именно това сме ние зрителите, които останахме подведени от обещанието да бъде изгонена една от всички тези в тези 3-часови мъки. Наистина съжалявам всеки един от нас. Благодаря ви изключително много, че бяхте с мен в този анализ на Ергена. Споделете това, което смятате отдолу в коментарите. Абонирайте се, харесайте това видео. Ако искате, разбира се, да ме подкрепите, има бутона Super Thanks. Може да станете и членове на канала на OutcastBG. Така ще ме подкрепите още повече да успявам да раста и да правя неща за вас. Вярвайте ми, това ще се върне и към вас. И продължавайте да ме следвате. До нови срещи с канала на OutcastBG.